Здравейте, Vblog 7, аз съм Explosivix и това е един клип. В момента съм в Minecraft. Искам да ви кажа, че си направих фен Skype, който се пише така. Не. Е, така е Skype-а, в който искам да ме добавите. Само тук пак сбърках. Explosivix Dawn of Fence. Искам да ме добавите в този Skype. И също този клип ще бъде доста кратък. Също така искам да ви попитам дали да започна да снимам едно Minecraft Survival-че. Вие пишете в коментарите. Както вече някои от вас знаят, Goldman ми е братовчет, защото вчера някои го питаха ще спами моите клипове в скайпа. Защото искам първо малко да стана малко по-известен и така да ми се гледат повече клиповете. И заради това той горе-долу ми спами клиповете. Аз съм му братовчет, искам да знаете. Също някой го е питал. Някой му каза, че са ни едни и същи гласовете. Ми хора, не са ни едни и същи гласовете. Това искам да го знаете. И да. Казвайте в коментарите дали да започна да снимам. Да, това ще бъде от мен. Довиждане и чао.